господин Славчев, председател на Общинската избирателна комисия, дами и господа, гости, имам удоволствието да открия първото заседание като временно изпълняващ длъжността кмет на община Хайредин. Пожелавам на всички най-вече здраве, плодотворна работа и успехи през мандата 2011-2015 година. Давам думата на госпожа Петя Владимирова за откриване на заседанието. Протоколчик на местното заседание ще бъде водено от госпожа Галина Бардашка, технически сътрудник към Общински съвет Хайредин. Госпожа Владимирова. Добър ден на всички. Уважаеми съветници, уважаеми господин Тодоров, уважаеми кметове на населени места на община Хайредин, журналисти, гости и жители на община Хайредин. Съгласно с правомощията ни, дадени от Закона за администрацията и Закона за местното самоуправление и местната администрация, във връзка с организацията, издадена на 3 ноември 2011 година, откривам първото заседание на Общински съвет на община Хайредин. Искам да се обърна към вас, многостранните съветници, кмета на община Хайредин, кметовете на населените места. Уважаеми госпожи и господа общински съветници, уважаеми господин Тодоров, уважаеми кметове на населените места от община Хайредин, днес Хайредин е важен ден. Вие, избраните от жителите на общината, днес ще положите клетва, с която се задължавате през следващия 4-годишен период 2011-2015 да работите за властта и просперитета на вашата община, спазвайки законите на Република България. Да бъдете последователни и настойчиви, да завършите политическите си препятствия и да приемате единни и плодотворни решения за община Хайредин. И за това ще се обърна към вас, след мен да прочетете тържествената клетва. Може само името на Република България, да спазвам Конституцията и законите на страната, и във всичките си действия да се ръководя, от интересите на гражданите от община Хайредин, и да работя за тяхното благоденствие. Заклетвам. Сега ще поканя всеки един индивидуално и целият форум да подпише клетвената декларация, която явно стъпва своя мандат. Ангел Георгиев Младенов. С него Ангел Димитров Стефанов. Важно, кой ще го тури как Емил Алексиев Тодоров. Искра Иванова Димкова. Нимо Атанасов Братанов.
Пламен Ангелов Галеев, Радослав Тодоров Стойков, Румен Христов Първанов, Светла Петрова Стилков, Силвия Николова Шумова, Катерина Нинова Ангелова, Любомир Кирилов Кръстев, избирателна комисия град Хайреги. Волята на народа за кмет на община Хайреги е избран Тодор Алексиев Тодоров. За кметове в тази община са избрани кмет на кметство Манастирище Атанас Пичов Атанасов, кмет на кметство Михайлово Стефан Димитров Ангелов, кмет на кметство Рогозе Иван Петров Тешков. Да произнесат след мен. Заклевам се в името на Република България. Заклевам се в името на Република България. Да спазвам Конституцията и законите на страната. Да спазвам Конституцията и законите на страната. И във всичките си действия да се ръководя. И във всичките си действия да се ръководя. От интересите на гражданите от общината. От интересите на гражданите на общината. Хайреги и да работя за тяхното благоденствие. Хайреги и да работя за тяхното благоденствие. Заклех се. Заклех се.